НАК подкаст, представен от WA Time. Завършваме тази учебна година отново с директора на нашето училище, госпожа Елвира Христова. Здравейте, връщаме се 20 епизода по-късно, затова искаме да ви попитаме, според вас успешен ли е подкаста и какви са ви очакванията за следващата година? Подкаста смятам, че беше повече от успешен. Искам да ви благодаря за идеята и за прекрасната организация при реализирането на тази идея. Честно казано, очаквах, но не очаквах толкова жив интерес. Категорично и без излишни комплименти искам да ви потвърдя, че цялото училище беше увлечено и то толкова спонтанно и бързо. И няколко пъти подчертах и съм споделяла и с колеги, и те съответно с мен, че учениците наистина искат и очакват поредния епизод. Прекрасни въпроси, много живи, много провокиращи, свързани и с себевглеждане, и с социалния живот, и с това какво всеки един млад човек може да порови и да потърси в себе си и как да се отнесе към другите и неговите търсения. Така че благодаря ви, момичета. Благодарим ви, госпожо Христова. Благодарим и на вас, слушатели, че ни подкрепяте и слушате нашия подкаст от самото начало. Надяваме се да ви е било много интересно и до година се завръщаме отново. Като за край, последния въпрос на седмицата. Каква е разликата между това да обичаш и да бъдеш привлечен? До скоро!